Здравейте хора, днеска пробваме дубайски шоколад. Ето го крема вътре. Иван Котев, между другото, знаеш какво му пита? Какъв е този крем в шоколада? Той е забелязал това. Но Тео не го забеляза. Казах му, че е нещо като шамфастък. Този е много по-голям от другите дубайски шоколади. То това не са хапки. Твърде. То това не се яде. То това ще щупе някой зъб. Много вкусно. Прибери го в хладилника, това мама. Много вкусно. Бурдж Халифа. Прибери го, мама. Ей, сега ще ви покажа и дубайските. Ох. Момчета. Не знам дали ще се фокусира добре. Ама тези букви. Аз ще се опитам да препиша някаква буква. Мале! Тя ще ми щупи някой зъб, бро! Ето това е една дубайска буква. Ще взема да го нарисувам по-ясно. Ей, това е дубайската. Пробвахме дубайския шоколад. Ще изчакаме да се разтопи, защото... Мамо, този дубайски шоколад трябва да се разтопи, да може и да се яде. Ох, и Чичи, обаче, одялце. Постоянно спиш. От какво си доволна, че свършиха и сега? Правя реклама за хладилник. Хладилник. Бъди. Ето това е нашия хладилник. Правя реклама за него, защото е мега як. Ето това е хладилник. Говоря за нашия, де. Това е нашия хладилник. Аз пак трябва да обядвам. Ето това. Гледай ти да мигнеш. Гачи окото. Татето, това
не, окото, това е малина. Кое? Агнешка глава, вижте какво ми направи пръст. Ти ще капаш. Ти чуваш ли се? Ще дам гласа, бе. Не. Само като виждам окото и ми става... Лош. Моливът ми. Айде, трябва да фокусира над молива, не над тоалетната хартия. Ай сега фокусирай на хартията отзаде. Ето това е. 26 градуса, но ние умрял. Аз не мога да спа без одяло. Аз не съм ли завита? Ще сънуваш кошмари. Нали? Не съм ли завита? Нямам ли пижама, не мога да спа. А мама ми направи. Не викам, не дойде до офиса, викам един бомбон да почерпиш, викам татко стана и... Викам малко с това. Не знам. Две малки водки, една кола, една вода и... Там страшно ли е? Хора, повярвайте. А малко да се подрускаме. Ние бяхме много сърдени. Другите пък. Ей сега. Няма вече сега контролиране. Чао, малко ли само това бъде? Процент ще не. О, Боже! О, това е между другото много приятно. Талисмана на нашия канал. Джинки! Джинки! Като заспал си. Ей, сега идвам. Ето това е талисмана на нашия канал. Джинки, фокусирай за малко. Качи се. Така. Легни, кликни. Легни, бе. Оф, си ти обаче. Голям сит. Поне го видяхте. За 4-5 секунди. Той вече май го е страх. Джинджефил. Не, благодаря. Джинки. Ти статката да правиш разхвъстеш. Не искам. Трябва да излъчва романтика. И читателят да повярва, че наистина се влюбва. Айде оставим на телефона вече. Снимам клип за YouTube. Айде сега ще оправя. Хора, чао!